Здравейте, аз съм от екипа на The Magic Team BG и днес ще ви покажа един много хубав фокус. За злата ще ни трябва 4-те девятки и двойка, тройка, четворка и петица с пътия. Така, взимаме 4-те девятки и слагаме тези карти върху тях. Сега, девятките няма да ни трябва, затова ги отделяме. И сега почваме да ги разделяме. Като следва петица с пътия, четворка с пътия, тройка с пътия и двойка с пътия. Взимаме двойка с пътия, слагаме една отгоре на ците. Двойка с пътия е втората подред, така ще сложим на второ място. Първо, второ. И ето е двойка с пътия. Взимаме тройка с пътия и я слагаме на трето място. Тръскаме. Ето е нашата тройка с пътия. Сега, останаме пак с тези 4 девятки. Взимаме четворка с пътия и я слагаме на четвърто място. Тръскаме. Ето е четворка с пътия. И пак останахме с тези 4 карти. Сега, броим 1, 2, 3, 4 и слагаме петица с пътия надолу. Тоест, се слагаме отгоре. Тръскаме. Петица с пътия. И реда на девятките е запазен. Много хубав трика. Абонирайте се за нашия канал и на 500 лайка ще пуснем инструкциите за този клип. Благодаря ви от екипа на The Magic Team BG.